И здравейте хора, аз съм Теоси Мишев и в този клип ще съм с фейс камера. Не пречи да видите как изглеждам на практика. Темата, тезата в клипа ще е за това как да се свържете с мен. Днес ще направя една кратка реклама на моята веб страница, Facebook страница. Значи, отваряте си браузъра, то ми е отворен. Така да речем. Като се отворите браузъра, отгоре си пишете Facebook там, влизате си във Facebook-а, вас който ви е. Ако не сте си влезнали там, пишете си паролата, тези глупости, имейла, места си ми написани и трябва да чакам. Добре, сега. Значи, тук отгоре пишете сега, важна част. Отгоре си пишете, за да разберете името ми, ще ви покажа името на веб страницата. Пишете обърнете внимание на главните и малките букви. Кои са главни и кои са малки. Това е важно. Гаминг. Само едно главно F отпреде. Главно Б и малко Г. Гаминг БГ. Ако не ви излезне, пишете with Теодоси Мишев. На мен ми излиза бързо, защото аз съм си го търсил. И затова така. И там натискате си Search страницата, Facebook страницата ми. Ако не можете да откриете, има линк в описанието винаги. Винаги има линк в описанието. Тук си е моят канал. Това си го отворих предварително, като снима клипа да си го кача набързо. Тъй ще 4-5 минути ще е този клип, така че сега трябва да се чака много. Така, ето, тук е веб страницата. Facebook страницата, всеки път се бъркам. Значи, тук корица нямам. Сега ще ви кажа защо. Защо ли? Това е защото, като цъкна тук, добавяме корица, качваме снимка. Ето тук, като си намери снимката, например тази, тук става просто всички да стават тук. Ама тая е яката, тая бях нагласил да я слагам да корицата. Ето така, тук като поизчакам малко. Колко стана времето? Ето, тук се искат 400 пиксела да е снимката. Моята е 150. Не, всъщност 177 беше, както и да е. Искат, че снимка да е 400 пиксела, аз нямам 400 пиксела и не ми се занимава сега. Затова само е така снимка си имам. Тук сайта го направих наскоро. Затова още имам 0 достигане на публикации, 0 штракване върху сайта, 0 натискане на бутона, свържете се с нас. Ето този бутон. Когато натиснете този бутон, ще ви излезне моят канал. Ето този велик канал. Това няма, ще ви излезне както и да е. Самото такова самото студио там, в канала. Ето тук си обнових снимката. Очаквам да ми харесате страницата, да се присъедините към нея, заедно ще публикуваме неща, ще общуваме и ще се свързваме в игри и така нататък, когато имам свободно време. Също така, още един път повтарям, ако не можете да откриете веб страницата ми, смисъл, ако не ви излиза тук, винаги има линк в описанието. Знаете кое е описанието? За тези, които не знаят, тези, които не се занимават с YouTube и така, не знаят точно къде е описанието.
И аз преди не съм знаел. Кой щях да казвам? Харесите и... Мамо, бе. И това беше от мен. Не забравяйте да харесате, още един път ви повтарям. Не забравяйте да се абонирате за мен. В никакъв случай, в никакъв случай не забравяйте да се абонирате за мен, да харесате шивания клип. Реклама. И това беше от мен. До нови срещи! It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see